Здравейте, уважаеми приятели! В днешния брой на предаването всички изпълнения ще бъдат обединени тематично. Най-общо в тях ще става дума за трудовите дейности, за прехраната, храната и храненето на българина. Логично е да започнем първо с трудовите дейности – оран, засяване, жътва, гроздобер и точно така ще направим. Време е да заораваме и да запяваме! Дядо Рена могилка, в село му се тъпанчува. Дядо Рена могилка, в село му се тъпанчува. Разпрегна си двата вола, че отиде у селото. Разпрегна си двата вола, че отиде у селото. Че обръсна бяла брада и мустаци. Че обръсна бяла брада и мустаци. Че се хвана на хорото при момите. Че се хвана на хорото при момите. Хем играе, хем ги пита, хубав ли съм дядовите. Хем играе, хем ги пита, хубав ли съм дядовите. А му мимо отговарят, хубав дядо и не твърде. А му мимо отговарят, хубав дядо и не твърде. А му мимо отговарят, хубав дядо и не твърде. А му мимо отговарят, хубав дядо и не твърде. Като яре постригаче, като прасе опърлаче. Като яре постригаче, като прасе опърлаче. Така нареченото орно земеделие е познато на европейския континент още от средата на второто хилядолетие преди Христа. През вековете обработването на земята срало се усъвършенства. Запазва се като трудова дейност и до наши дни. Включително и в песните ни. Стартирахме с песни, които разказват за една от традиционните трудови дейности на българина, свързана с осигуряването на прехраната – оранта. И следващата песен е точно такава, но в нея ще става дума не за оран, а за сеитба. Моля, чуйте! Лена, лен сеяла, леле, лена, лен сеяла, леле, лена, лен сеяла, ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работна моме, ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работна моме. Ой, леле, лено, бела,
на моме. Расти, леньо, расти, леле голем да пораснеш, леле голем да пораснеш. Ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работ на моме. Ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работ на моме. Голем да пораснеш, леле, голем като мене, леле, голем като мене. Ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работ на моме. Ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работ на моме. И след това изпълнение оставаме на тема трудова дейност. Оран, копане, сеитба. Щом така сме я подкарали, хайде по нея да оженем. Готови ли сте? Първите музикални изпълнения в това издание на фолклорна трапеза разказват за трудовата дейност на българите. Следва да се насочим към лозарството, което и днес в някои райони на България е сред основните поминъци. Още древните хора са открили здравословните ползи от консумацията на грозде. Благодарение на достъпността му и широкото му разпространение, гроздето от древността е използвано като храна, лекарство и лек за отмора и забавление. Yeah.
След толкова много песни, сега бих искала да ви зарадвам и с един танц. Той също е по темата днес, така че няма причина да бавим началото му. Запознайте се с работливият косач.
продължаваме с песен за един от най-силните символи в нашия фолклор – ябълката. Със сигурност сте чували израза «една ябълка дневно и лекарят не ни е нужен». Или пък «една ябълка дневно прогонва лекарят вкъщи». Както и «изяждай по една ябълка сутрин за здраве и една вечер за красота». А знаете ли защо ябълката е считана за най-полезния плод? Отговорът е, защото в нея комбинацията от полезни елементи е най-удачна за нуждите на човешкият организъм. Хвърлила мама ябълка, хвърлила и я нарекла, преко го падне ябълка, той ще да вземе момата. През старе спавна ябълка, старе ще вземе момата, през старе спавна ябълка, старе ще вземе момата. Сейна момата да плаче и да нарежда, да плаче и акцентите ни днес е ябълката. Затова ще продължа с информация за царицата на плодовете. В митологията ябълката е символът на любовта, брака, младостта, плодородието, дълголетието и безсмъртието. Гърците посвещавали ябълката на Венера като знак за любов и желание. Тя е сватбен символ, олицетворяващ предложената ръка и сърце. Преди да влязат в брачните покои, младоженците си разделяли ябълка. За древните келти ябълката е свързана с отвъдното, с вълшебствата и тайното знание. Планината Авалон, обиталище на елфи и феи, в превод от древноирландски означава ябълкова. В Европа райската ябълка, плодът от дървото на познанието за добро и зло, е символ на изкушението и греха. На картините, изобразяващи грехопадението на Адам и Ева, змията държи в устата си съблазнителната ябълка. Съвременните изследвания доказват, че редовната консумация на ябълки може да окаже положително влияние върху здравето на човека. Специалистите свързват употребата на ябълки с защита от определени типове рак, астма, инфаркт, заболявания на сърцето. Чуте, орача,
стига за ябълките. Хайде да поговорим и за други любими плодове – черешите. Черешите подобряват апетита, укрепват съдовете и извеждат вредните вещества от организма. В древността те са били наречени птичи вишни, защото хората са забелязали, че птиците ги предпочитат. Лекарите от изтока са оценявали високо черешите, защото те се усвояват много добре от организма. Черешите са ценени от българите, защото никак не са малко песните, в които се споменава този божествен плод. Ала ми нема кой да я чува, кой да я чува, кой да я бере. Деса дайде бела рада, угодила висок чердак, угродала сади изпулено, изпулено ширинено. Отдолу върви лудо младо, то да рада тихо дума. Слези радо от чердака, от красиви срок босилчек. Сега преминаваме към следващата песен. След като стана дума за черешите и ябълките в българските народни песни, сега се насочваме и към билките. И задължително трябва да спрем вниманието си върху така наречената царска билка – босилека. Като билка и подправка се използва надземната част на растението. Босилекът има антисептично, болкоуспокояващо и противовъзпалително действие. Прилага се при различни инфекции, както и при умора и при депресия. Внимание! Приеман в големи дози е токсичен. Растение е и ружата. Градинската ружа е многогодишно тревисто растение от семейство с лезови. Пренесена е в Европа през 15 век от Югозападна и Централна Азия. За медицински цели се използват цветовете без дръжките, набрани в сухо и по възможност в слънчево време. Ружата е сред най-ценените билки от българите. Билката е популярна като средство против кашлица, употребява се при катари на дихателните пътища при простуда, като успокояващо средство при стомашни и чревни възпаления. Брала ма,
До тук в Фолклорна трапеза говорихме и слушахме песни за традиционните трудови дейности, плодовете и билките. Сега е време да почетем и хляба. Хлябът е основната храна на българина, но освен това хлябът е основен обреден символ в почти всички обичаи, ритуали и празници. На почет към хляба децата се възпитават от най-ранна възраст. Съществуват и битуват и до днес редица забрани. Хляб не се пипа с мръсни ръце, хляб не се буде с вилица и не се реже с нож, защото е душица, а се отчупва с ръце. Падне ли парче хляб на земята, взема се, целува се за прошка и тогава се яде. Не бива да се тъпчат трохи. Грях е да се изхвърля хляб. Не се обръща, тъй като донася нещастие. Не се оставя недояден залък, за да не се губи сила. На празници първото парче от хляба се отделя за светеца покровител на дома. Хлябът се повдига нависоко, за да растат високо житата, а за да се трупа богатство в дома, хлябовете се натрупват един върху друг. Замесихме питата, хайде сега да замесим изделника. Ето една песен в прослава на Кюстендилския зелник. Say
Следващата песен засяга темата за меда. Знаете, събирането на мед е дейност, извършвана от древни времена. Някои археолози смятат, че хората започнали да добиват мед преди повече от 10 000 години. Че медът е полезен за човешкия организъм, едва ли има нужда да коментираме. Само ще изтъкна, че в индуизма медът е един от петте еликсира на безсмъртието. Фолклорна трапеза излъчваме изпълнения, в които се споменават трудовите дейности, прехраната, храната и храненето на българина. Когато се храним, едва ли си даваме сметка за функциите на храната. Обикновено тя бива възприемана като средство за физическо оцеляване. Но освен задоволяване на биологическите потребности на човека, храната изпълнява и други функции. Социална. Тя е белег за социалното положение на човека. Обредна. Храната заема важно място в обичайно обредната система. Етническа функция. Различна е храната на германците, на българите, на скандинавските народи и така нататък. Препоръчвам ви да чуете тази автентична песен от хисарското село Ново Железаре.
след тази песен, сега предстои поредица от песни, в които се споменава вечерята. Нека следващата песен бъде покана за вечеря. Ето, чуйте как звучи една такава покана, изпята в песен. Повече от очевидно е, че в българския песенен фолклор правилото «Вечерята дай на врага си» не важи, защото песните, в които става дума именно за вечеря, са наистина впечатляващ брой. Ето още една такава песен. Седна лудо да вечера тефтено, тефтено, и тефтенка те бурна ладе, ладе, момела, ладе. Така и така стана дума за вечерята, ето още една песен с подобен сюжет. Oh.
Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 17-то издание на фестивала ще се проведе от 23 до 28 юни 2021 година в българските черноморски градове Царево и Китен. Заповядайте! Подарете си няколко дни край Черноморския бряг в творческа атмосфера и сред стотици инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Заявете участие и добре дошли! 13-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 5 юли 2021 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Заповядайте и станете част от идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. 18-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 1 до 6 септември 2021 година в Царево и Китен, България. Подножието на Странджа планина и на брега на Черно море почерпете от живителната сила на народното творчество. Съборът е със състезателен характер и носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! И нека останем единни в каузата за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Храната е един от факторите за социално общуване между хората. Самият начин на хранене е свързан с културата и бита, с структурата на семейството. Храната и храненето са намерили отражение както занятието, поминъкът на хората, така и тяхното материално и душевно състояние. Смятам, че днес имахме възможност многократно да се уверим в това. А сега за берекет, фолклорна трапеза ще завърши с добруджански игри. Благодаря ви, че бяхте наши зрители и днес, приятели. Бъдете с нас и следващата седмица. Довиждане!